Здравейте хора, нали помните в първа част, където чакаме да дадем едно нещо, помните ли? Точно това. Направи го след това видео. И ето сега ще ядем. Готови ли сте да дадем? 3, 2, 1. Нямам търпение. Щупим се. Обаче чакайте да видим. Това е цяла бисквита. Това е цяла бисквита, хора. Вижте. Много е вкусно. 11 от 10. Даже милиард без край. Вкусно е. Милиард от 10. Това е най-вкусното нещо, което съм питала. Представете го вие. Това е много вкусно. И чао от мен.